Здравейте, банда! Пас сме ние. Трябва да ви кажем, че и днес като сме мъката е страшна. Гледай го, човеко на фенер пече пържоли. Сиромах. Горкия той ще умре от глад. Глад и мизерия, нали, кубенца? Направо не знам какво ще правим. Памани и мрени наловиме. Доволно. Уембли, чеки малко лампата тук. Да, и мренки си фанаме доволно. И големи и малки, всекви. Общо взето изпълниме квотата и тази седмица. Ей, кой не мрази под нас да лази? Айде, на здраве, група. Чизло Да ни фане на майка му угазо. да ни направи баница. Да ни посрещне с баница. Ела, борци. Е, така ви обичам. Седиме да ловиме и да сяпваме, си пиваме и си караме сред природата готино. Хуманно, как си трябва. Нали, Пена? Точно така. Лепи соло има ли? Има и домати, днеска сме по-добре домати. Значи не, че преживееш някак. Кък. Абе, я кажи Хана Спарух. Какво беше? Разкажи го това виц. Хана Спарух си стои в аула там, на трона. И си пуши разни билки, източни такива. И пълното блаженство, не му пука от нищо, той не мога му се кача. Идва вестоносец и казва: Йовиги, хане, 20 000 византийци са пред вратите на столицата. И хана си дръпнал и дишал и казал: много, бе! Айде, да видите, че ни е весело. Лейка от нас. Всичко е тип-топ куриер.